Гледате специализираното предаване на Bloomberg TV България «Чиста енергия». В него всяка сряда от 21 часа следим водещи теми и събития в областта на иновациите и бъдещето на енергетиката. В днешния епизод ще насочим вниманието към напредъка на възобновяемата енергия в Югоизточна Европа и мястото на България в развитието й. Гостува ни Лилия Горанова, менеджер аналитични продукти в CNext. Но първо нека видим някои от по-интересните новини от света на енергетиката. Национален фонд за декарбонизация ще замени фонда за енергийна ефективност и възобновяеми източници и ще бъде основният финансов инструмент, чрез който да бъде обновен сградния фонд у нас. Това предложение се съдържа в проект за промени в Закона за енергийната ефективност, изготвен от Министерството на енергетиката. Законопроектът е качен в портала за обществено обсъждане. Целта на новия фонд ще бъде да привлече и частен капитал към обновяването на сградния фонд, както и насърчаване на осъзнатото търсене на услугата. Недостигът на средства в това направление обаче е съществен и се разглеждат възможностите институцията да предлага както традиционни, така и иновативни финансови инструменти. Като възможни източници за финансиране са разгледани фондът за модернизация, приходите от търговията с квоти въглеродни емисии и средства от схемите за задълженията за енергийна ефективност. В дългосрочен план средствата на фонда за декарбонизация могат да дойдат и от специалния фонд за климата, сочат вносители на проекта. Високите температури и силните ветрове, довели до рекордно производство на вятърните централи, отново съхраниха газа в европейските газохранилища и през тази зима. Данните на Gas Infrastructure Europe показват, че зимният сезон е на път да приключи с рекордни количества газ. Към 6 март запълнени остават 61% от капацитета на газохранилищата или 700 тераватчаса спрямо около 40% средно за периода от 2011 до 2020 година. В началото на 2023 Европейския съюз имаше късмет с по-топло време и достатъчно доставки на втечнен газ, което остави големи количества газ в съоръженията за съхранение. Към края на миналата зима в резерв останаха към 629 тераватчаса газ, което беше рекорд за последните години. В своя енергиен преход Италия залага на безброй соларни панели по покривите на сградите, но не и на мащабни фотоволтаични паркове, каквито има в съседните държави, пише Reuters. Това би затруднило декарбонизацията на страната, посочват анализатори. От 2016 година насам Италия е изградила няколко големи парка с общ капацитет от 6 гигавата, което е значително по-малко спрямо Испания и дори Германия. Според разчетите на Европейската комисия, Италия трябва да намали въглеродните си емисии с 43,7% до 2030 година. За да изпълни целите на Брюксел, Италия трябва да построи соларни мощности с капацитет от 12 гигавата в следващите 6 години. Правителството на Джорджа Мелони обаче още от сега посочва, че тази цел няма да бъде постигната. Румънската енергийна компания Електрика обяви намерението си да емитира зелени облигации на стойност до 300 милиона евро с максимален падеж от 10 години, според прессъобщение, подадено до Букурешката фондова борса. Компанията разкри предложението си към акционерите да одобри горна граница от 300 милиона евро за издаване на зелени облигации или комбинация от последващи зелени и свързани с устойчивостта облигации. Решението ще бъде внесено за одобрение на общото събрание, насрочено за 25 април. Тези неконвертируеми и негарантирани облигации могат да бъдат емитирани в румънски лей или други валути, включващи фиксирани или променливи лихвени проценти. Очаква се емитирането да се осъществи между 2024 и 2025 година, включвайки както румънския, така и международния капитал в пазар, включително Европейския съюз и Съединените щати.
Китай може да одобрява до 10 нови проекта за атомни реактори на година, за да ускори нарастването на тези мощности, става ясно от думите на председателя на Китайската национална ядрена корпорация. Според Лу Течжун, през тази година към националния атомен флот ще бъдат добавени 3 или 4 нови енергоблока, което ще увеличи атомните мощности на Китай до 60,8 гигавата. Темповете на въвеждане на нови мощности могат да бъдат ускорени дори още, за което ще помогнат политическите промени, предвиждащи включване на АЕЦ в системата на кредитиране за зелена енергетика или инициативите, насочени към намаляване на въглеродните емисии, смята той. Лу добави, че възможностите на компаниите, които разработват атомни реактори, растат в сферата на експорта заради популярността на атомната енергетика на пазари като Аржентина, Казахстан, Саудитска Арабия и Обединените арабски емирства. Саудитският енергиен гигант Арамко повиши дивидента си въпреки понижаването на цените на енергията и по-ниския добив и подкрепи Саудитска Арабия, която се бори с разширяващ се бюджетен дефицит. Общият дивидент от около 31 милиарда долара за четвъртото тримесечие, изплатен на инвеститори и на правителството на Саудитска Арабия, включително специален компонент, е нараснал спрямо нивото от предходното тримесечие, въпреки че по-ниският добив на петрол намали нетната печалба на компанията с 25% на годишна база. Най-големият износител на суров петрол в света осигурява голяма част от приходите на саудитското правителство чрез щедри дивиденти. Да видим още. Нетните приходи на Саудитска Арабия падат, защото през 2022 цената на петрола и като цяло на суровинния комплекс скочи. Това бяха сериозни резултати предишната година, а миналата година паднаха. И все пак числата са много силни. Много компании връщат пари на акционерите си или като дивиденти, или като обратно изкупуване на акции, както правят някои от големите петролни компании. Сауди Арамко съчетава някои от тези извънредни резултати от 2022 с печалбата от 2023 и правят специален дивидент. Това помага да се повиши изплащането на пари на акционерите в лицето главно на саудитската държава. Те повишиха и базовия дивидент. Направиха го през четвъртото тримесечие. Това насочва вниманието към акционерите. Те знаят, че там има спад. Това е посланието на компанията. И тя казва, че ще продължи да взема мерки за увеличение. Опитват се да направят по-привлекателни перспективите за някои от външните инвеститори, като същевременно връщат пари обратно на саудитската държава. Съобщава се, че се опитват да съживят новите оферти, евентуално в края на тази година. Какъв ще бъде апетита от тези последващи оферти, ако има такива? Преди те нямаха особен късмет и не можаха да предизвикат такъв голям интерес по света, както искаха. Към инициативата има голям местен и регионален интерес към IPO-то на Сауди Арамко. Потенциално ще се готвят за ново листване по-късно през годината. Ще пласират още акции. Около това има някои проблеми, например с управлението. Защото саудитската държава, която контролира компанията, казва, че иска дивидента и има нужда от него. През януари държавата реши, че Арамко не бива да увеличава максималния си свободен капацитет. Голяма част от тези директиви идват от правителството и за акционерите това е тревожно. Те искат да имат повече глас в компанията, която остава мажоритарно, ако не и напълно собственост на държавата. Тя подкрепя дивидента, но идеята тук е да предоставят на акционерите някаква перспектива за ръст, за да привлекат повече независими акционери в компанията. Следва разговор в предаването Чиста енергия. България, Хърватия, Гърция, Румъния, Сърбия и Словения вече изпълняват целта на Европейския съюз за 2030 година за 15% междусистемна свързаност в мрежата в сравнение с инсталираната мощност. На очакваната вълна от добавяне на капацитет, особено по отношение на възобновяемата енергия, налага нови проекти, за да се избегне блокирането на процесите. Плановете на отделните държави в това отношение изглеждат обнадеждаващи, но има значителни несъответствия на регионално ниво.
Това показва анализът на и доклада на компанията за анализи CNext за индустрията на възобновяемите източници в Югоизточна Европа. Тези разнообразни скорости на развитие са още по-очевидни, когато става дума за друга гореща тема за възобновяемите енергийни източници, а именно съхранението на енергия, посочват експертите. Повече ще научим от Лилия Горанова, менеджер аналитични продукти в CNext. Здравейте, благодаря, че сте при нас. Здравейте. България, Хърватия, Гърция, Румъния, Сърбия и Словения вече изпълняват целите за 2030 година по отношение на мрежовата свързаност спрямо инсталираната мощност. Как сме го постигнали доста по-рано от планираното? Истината е, че всички тези държави имат традиции по отношение на своята междусвързаност много преди да започне така сериозното навлизане на възобновяеми капацитети в мрежата. В случая на България, например, ние вече сме достигнали една взаимосвързаност от около 22% при вноса на енергия и малко от над 22% тогава, когато става за износ, дума за износ на енергия. Но е много важно да отбележим, че това, което казахте, че да, вече сме постигнали тези цели на Европейския съюз до 2030 година, по никакъв начин не означава, че не сме изправени всички страни от региона пред предизвикателства, имайки предвид заложените цели по отношение на дела на възобновяема енергия в енергийния микс, в индивидуалните планове на всяка една държава. В този смисъл постигането на тази цел, на този етап не трябва да ни успокоява. Напротив, това по-скоро е едно заварено положение, което може би трябва да бъде ревизирано. И каква трябва да бъде целта в следващите години и в какъв път да се върви, така че да се поддържа добрата инерция и да се надгражда? Тук основното предизвикателство е в разликата по отношение на заложените цели в различните енергийни стратегии и климатични планове и заложените цели в възобновяването на мрежата от страна на националните системни оператори. Има една много сериозна разлика в националните планове и настоящите планове на различните оператори. Тези планове на операторите обикновено в почти 100% от случаите за държавите, които анализираме в нашия доклад, залагат своите планове на стари цели, което означава, че мрежата не би могла да, ако се работи по тези планове на системните оператори, мрежата не би могла да поеме свръхкапацитета, който се планира. Да поговорим малко повече за планирания капацитет, по-конкретно в България, но и като цяло на регионално ниво. Какво се планира да влезе в мрежата в следващите години и как ще бъде поето? Тук отново по-скоро сме изправени пред едно предизвикателство, защото не можем да говорим за ясно обоснован план какво ще бъде присъединено към мрежата, тъй като има различни документи с различно заложени капацитети. Например, по отношение на плановете на ЕСО, нашия системен оператор, имаме заложени едни цели, които са от порядъка на добавяне на между 11 и 16 гигавата до 2030. А пък по отношение на заложените капацитети и цели в националния енергиен климатичен план и националния план за възстановяване и развитие, имаме едни съвсем други заложени цели. От трета страна, ако добавим пък към това и в момента подадените заявления за присъединяване към мрежата от страна на присъединяване на нови вятърни и слънчеви мощности, стигаме до една съвсем трета цифра. Например, в само миналата година имаше и то до така много преди края на миналата календарна година, имаше подадени заявления за около 35 гигавата присъединяване. Разбира се, тук се изправяме пред следващ проблем за планиране. Не можем да знаем, разбира се, и системният оператор не може да знае каква част от тези проекти ще бъдат реализирани.
Така че в този смисъл това какви мощности ще бъдат присъединени в следващите години зависи от изключително много неща. Има, разбира се, и необходимост от едно уеднаквяване на, на целите в така, различните звена, които отговарят за, за мрежата и нейното доразвиване. Може би е необходимо все пак и някакво съгласуване на регионално ниво, защото в анализа ви става ясно, че се върви на различни скорости и различни етапи на развитие в отделните страни. Така е. Съгласуването на регионално ниво би спомогнало за това да се избегнат тези, тези блокажи, които и вие споменахте в, във вашето въведение. Действително, в момента различните страни от региона, от тези 6 страни, които ние анализираме, имат доста различни планове по отношение, дори когато става дума и за инвестиции. Имаме инвестиции от порядъка на 600 до 800 милиона в една, в някои от страните, до 5 милиарда в една страна, като Гърция, например. Добрата новина тук е, че по отношение на проектите за междусистемна свързаност, страните от нашия регион са по-скоро активни, а голяма част от тези проекти всъщност са признати от проекти за, с общоевропейско значение от Европейската комисия, което означава, че поне по отношение на междусистемната свързаност и обезпечаването на енергийната сигурност, плановете са така, вървят по-скоро в една добра посока и са окуражаващи. Разбира се, остава проблемът какво се случва в националните електропреносни мрежи в рамките вътре на всяка една от страните. И тук вече наистина говорим за доста големи разлики. Можем ли да споменем кои по-конкретно са водещите проекти за свързаност, в които участва и България? България участва в няколко такива проекта. Един от проектите признат за проекта с общоевропейско значение, проекта Кармен 2, в който има за цел всъщност да дигитализира електропреносната мрежа между България и Румъния, да спомогне за нейното допълнително разширяване, така че да могат да бъдат интегрирани, извинявам се, още възобновяеми източници и капацитети. Това е един от тези проекти. Друг проект е от общоевропейско значение е проект за изграждане на нова междусистемна връзка север-юг по отношение на по целия континент, където България участва с една нова мрежа заедно с Гърция. Имаме и проект по отношение на Черноморски коридор отново с Румъния, където пък от наша страна се очаква ЕСО да инвестира около 1 милиард. Особено по отношение на надстройване, надграждане на електропреносната мрежа в Североизточна България. Това са няколко от проектите по отношение на обезпечаването на междусистемната свързаност, което пък ще ни помогне и да продължим да увеличаваме процента на тази междусистемна свързаност. И може би тогава, когато се случи едно обновяване на целите от страна на Европейския съюз, отново да бъдем по-скоро в крак с тенденциите. На фона на тези проекти, в които участваме, постиженията, които имаме до момента и това, което е планирано, макар и не особено съгласувано за бъдещето, каква е ролята на България в енергийната система в Югоизточна Европа? България, както и други страни от нашия регион, като Сърбия и като Словения, има особено значение, тъй като сме транзитна страна. Тоест, енергийната сигурност на нашата електропреносна мрежа има огромно значение за енергийната сигурност не само в региона, на Югоизточна Европа, но и по отношение на енергийната сигурност в Европа. В този смисъл тези проекти, които споменах при малко, са от особено голямо значение. Съхранението на енергия също е голяма тема и предизвикателство, дори бих казала. Какви технологии за съхранение на енергия се използват в момента у нас? У нас, както и всъщност във всички държави от нашия регион, които анализирахме, доминираща система е помпа на акумулиращите централи, ПАВЕЦ. Всички държави имат такива централи към момента. По-интересното е, че една голяма част от държавите, които анализираме в нашия доклад,
продължават да залагат основно на такива мощности и за развитието на своята, на бъдещото развитие на своята енергийна стратегия. В момента, знаете, България, в България, в рамките на нашата държава се намира най-големия павец на Балканския полуостров. А в нашите планове към момента има заложени още около гигават и половина отново от помпоно-акумулиращи централи да бъдат инсталирани до 2035-та. Химическите батерии, системите, които интегрират този тип технология, не са толкова разпространени в момента в нашия регион. Прави впечатление и, че повечето страни е така, може би, защото все още се възприема като нова и иновативна технология. Това не залага толкова на този тип мощности за съхранение на енергия. В този смисъл нормативната рамка както у нас, така и в повечето страни в региона, по-скоро в момента като че ли не обръщат толкова внимание на този тип системи за съхранение на енергия. Нашата нормативна рамка все още така фаворизира по-скоро павец, което пък възпира инвестициите в тези системи. А достатъчно ефективна ли е нормативната и регулаторна рамка за развитие на възобновяемата енергия в региона като цяло, ако можем да говорим и по-конкретно, разбира се, отново за България? По-скоро не. Нашата нормативна база в момента се изгражда по отношение на възобновяеми източници. Това е така и в много други държави от региона. В България конкретно по отношение на насърчаването на инвестиции в вятърна енергия има още работа. Присъединяването на такива капацитети към мрежата също е все още предизвикателство. Има така един доста дълъг бюрократичен процес. В този смисъл, действително, нормативната база би могла да бъде по-ефективна и актуализирана, доразвита. Административният процес може да бъде значително улекотен. Това трябва да отбележа, че това не е проблем само в България. Uh-huh. Това е проблем, например, и в Румъния, където дори Европейската комисия миналата година излезе с конкретни препоръки, какво би могло да се направи така че да се облегчи процеса на добавяне на нови капацитети там. Така че в нашия регион действително в момента доминира слънчевата енергия, но има какво да се желая по отношение на насърчаването на инвестиции в... А имаме пък от друга страна не лоши климатични условия по отношение на възможността за възобновяема енергия от вятърни източници. Споменахте доминацията на слънчевата енергия. Наистина, според последните данни за пълна календарна година, която е 2022, слънчевата енергия е преобладаващия източник на възобновяема енергия в нашия регион. Хърватия е единствения пазар, където вятърът преобладава като източник. Към края на 2022 по отношение на инсталираните мощности Гърция и Румъния водят със съответно 14 гигавата и 11,2 гигавата на слънчевата енергия. У нас тя също е водеща в ВЕИ сектора. Защо слънчевата енергия се налага като лидер в нашия регион? Първо е по-предвидима. По отношение на акумулирането на енергия, доставката на енергия, така да се каже. Това е от една страна. Второ, както вече казах, малко по-лесно е присъединяването на мощности от слънчева енергия към мрежата. Нормативната база фаворизира. Разбира се, вятърната енергия изисква един малко по-специфичен тип инвестиция. От друга страна обаче трябва да отбележим, че това свръх добавяне в някакъв смисъл на слънчеви капацитети, например България само в рамките на мисля 2 години е отруила инсталираните мощности, слънчеви мощности. Това
в определен момент води до един дисбаланс в пазара на електроенергия. И присъединяването на вятърни мощности, както и присъединяването на системи за съхранение на енергия, би могло да спомогне за балансирането на пазара в този смисъл. Така че слънчевата енергия, този експлозивен бум, който виждаме в момента, има своите корени и в предвидимостта на източника на енергия, и в нормативната база, но идва момента, в който трябва да се балансира с други източници. А това, че се отрояват мощностите от слънчева енергия в България в последните години и че вече сме постигнали индивидуалните си таргети до края на десетилетието, означава ли, че интереса към нови инвестиции в слънчева енергия ще намалее в следващите години у нас? Към момента няма такива индикации. Напротив, продължават да се залагат нови и нови, да постъпват към ЕСО нови и нови заявления за присъединяване на слънчеви мощности. Сега, пак казвам, тук не можем да бъдем сигурни каква част от тези проекти ще бъдат реализирани. Много държави от нашия регион са изправени пред този проблем. В Румъния дори миналата година техният регулатор предложи въвеждането на една нова такса, която да гарантира това, че ако действително има подадено заявление за такъв проект, той ще бъде реализиран. Но не, в момента няма индикации, че напротив не намалява интереса към инвестициите в слънчева енергия. Има още много теми на регионално и на локално ниво, които можем да обсъдим. За съжаление, времето, както винаги, когато разговор е приятен и интересен, ни притиска. Затова си запазвам правото отново да се видим в студиото и да проследим и бъдещето развитие, вече след като и България предаде актуализирания план за енергетиката и климата, и който, надяваме се, вече ще даде малко повече яснота за развитието на възобновяемата енергия у нас, пък и на регионално ниво. Много благодаря за това гостуване. Това беше всичко от предаването Чиста енергия за тази седмица. Бъдете с нас всяка сряда от 21 часа по Bloomberg TV България.